да подпомогне симбиоза, защото много от тези участници, особено мога да спомена и като Република Корея, те искат да има държавна гаранция, която да получат, че техните фирми няма да бъдат използвани на нашия пазар. Те са готови да инвестират, готови са да отдадат ноу-хау, да подпомогнат нашата индустрия военно. Защото нашата индустрия произвежда за старите съветски образци. Ние в момента нямаме производство на 155 мм. Тоест нямаме ново производство? Имаме, да, само една фирма, която разработва 155 мм снаряди. Ма някакви дронове има една фирма, дронове която... имаме, да, но въпросът е, че доколко те са технологично съвместими и отговарят на изискванията, доколко са иновативни. Да. Докато ние може да използваме този опит, България може да използва момента и да стане един хъб на Балканите тук, точно за производство на нови модели, образци, въоръжения и технологии. Южна Корея е една могъща военно-производствена сила. Аз истински се впечатлих от това, което чухме. То беше съвсем малка част от това, което навярно се работи и прави в Южна Корея. Те произвеждат на високо ниво, освен това поддържат и сравнително ниски цени, затова са много пробивни. Но те наистина, такива фирми искат държавна гаранция. На военния бизнес това е много важно. Това не е обикновен бизнес.